Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как вземете новия снайпер, който още не е в Battle Royale. Има го в креатив като глич. Ще знам един глич, с който може да го вземете. Може да има още някой, но за сега знам само този. За този глич трябва да вкарате ето този Исланд. Виждате кода от сега. Аз ще го вкарам в описанието. И да, влизате в Исланда, стартвате гейма. Идвате, ето тук се спамва самия снайпер. Пуснали са го като Legendary вариант да се спамва, не знам дали има и други варианти. Виждате го има като минимапче. Много е точен в носкопването. И идвате ето тук, където е тази стрелка. Виждате има един чест в далечината. Трябва да дойдете до него, като отворите ще даде самолети. Да. Пускате снайпера ето така, след като билднете малко. Трябва да сте внимателни да сложите самолета ето там. И да, ако след като се направи всичко това, спирате гейма. Или ще ви се забавя играта, да ви покажа, че сте спечелили мини гейма. И цъкате Close. Като цъкнете Close, минавате от другата страна на бариерата. Взимате този снайпер. Качвате самолета. И излитате и внимайте да не влезете пак в Исланда, в бариерата. Значи, би трябвало да виждате този остров, който по принцип е Creative Hub. Близо до него е и вашия Исланд. Да просто летете натам. Докато стигнете до Исланда ви и внимайте да не влезете в бариерата, защото ще ви изтрие целият инвентар. Съжалявам, ако мисля, че клавиатурата просто е механична и не мога да намаля по никакъв начин. Добре. Исланда ми е някъде ето тука. Малко по-напред от маркер би трябвало, защото от тук виждам плеер спаунерите. Ето там където стрелнах. Внимайте, защото по принцип е много възможно изведнъж да ви се покажа пред вас. На мен сигурно сега така ще ми се покаже, като наближа към 100 метра най-вероятно. Да, ето. Ето го и самия Исланд. Виждате тук как съм се направил платформата. Трябва да внимавате да летите ето така. Близо до платформата, която сте направили преди това. Лейте да каснете. На частта, където извън бариерата. Ставате снайпера. Не значение дали е извън или в бариерата. И просто като го оставите, минате просто от другата страна и го взимате. И бум, имате новия снайпер. Предлагам ви да побързате, нали, да го пробвате снайпера, защото мога да го пачнат всеки момент. За да си го запазите, слагате един item спаунер, пускате самия снайпер. И да, би трябвало да се покаже след малко. Дано съм ви помогнал. Ако е така, ударете един лайк, абонирайте се, коментирайте и чао чао!